При умножение с 10 се прилага едно много ясно правило. Нека да решим няколко примера и да видим дали ще можем да изведем правилото. Да се опитаме да го изведем. Ще започнем с един пример, навярно вече познат. Да започнем с това. 2 по 10. Вероятно знаем колко е отговор, но нека помислим за повече неща. Нека да помислим какво всъщност значи да умножим 2 по 10. 2 по 10 означава, че имаме 2 десетици или че имаме 10 плюс още 10. Което е равно на 10 плюс още 10 е равно на 20. Пак ще кажа, вероятно нямаше нужда от тази средна част. Ние вече знаехме, че 2 по 10 е 20. Но тази част ще ни е полезна, за да видим ясно какво означава 2 пъти по 10, защото това ще ни помогне да решаваме много по-сложни примери. Нека да решим един пример, който е мъничко по-сложен. Нека да намерим колко е 5 по 10. 5 по 10 ще бъде 5 десетици. Или 10 плюс още 10 плюс 3-то 10. Плюс 4-то 10 плюс 5-то 10, тъй като имаме 5 десетици. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 десетици. И можем да пресметнем това. Можем да намерим сбора. 10, 20, 30, 40, 50. Следователно, отговорът тук е 50. 5 десетици е равно на 50 или 5 по 10 е равно на 50. Нека да решим още един пример, чийто отговор вероятно няма да ни хрумне веднага. Нека да опитаме това. 13 по 10. Възможно е да не знаем колко е 13 по 10, но знаем, че 13 по 10 е 13 десетици. И можем да съберем 13 десетици. Имаме 10 плюс още 10 плюс още 10, до тук са 3, 4, 5, 6 десетици, 7, 8, 9, 10. 11, 12 десетици и накрая 13. Нека да ги преброим за по-сигурно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Чудесно! Значи имаме 13 десетици. Нека да ги съберем, нека да намерим колко е това. Имаме 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130. Следователно, нашия отговор е 130. Мисля, че можем да спрем тук и да разгледаме примерите, които решихме досега и да видим дали можем да изведем правилото. 2 по 10 е 20, 5 по 10 е 50. 13 по 10 е 130. Във всички примери сме взели числото, с което започваме и сме го запазили. То е станало част от отговора и след него сме прибавили още нещо. Тази една нула в края. Винаги при умножение на цяло число с 10 запазваме началното число и просто добавяме една нула в края. Нека решим няколко примера без всички подробности. Да вземем нещо малко по-трудно. Например, 49 по 10. Добре, 49 по 10, вероятно се досеща, ще бъде 49 с какво накрая? С една нула. Или 490, защото това са 49 десетици. И ако съберем 49 десетици, ще получим 490. Нека държим още един по-труден пример, да вземем 723 по 10. Ами нашия отговор, както вероятно се досещаш, ще бъде 723 с една нула на края. Или 7230. Така се чете отговорът. Но като го разгледаме внимателно, той чисто и просто е началното число 723 с една нула на края. Нека да минем една стъпка по-нататък и да помислим от гледна точка на позицията на цифрите. Да помислим как умножението с 10 променя числата от гледна точка на позицията. Тук е дадена диаграма на редовете и нека да вземем един от по-лесните примери, например с 2. 2 е 2 единици. И като го умножим 2 по 10, цифрата 2 се премества с една позиция напред. И тогава трябва да впишем в този празен ред цифрата 0. Значи 2 по 10 е 20,
а относно позицията, цифрата 2 се премества с една позиция напред. Тя преминава от реда на единиците към реда на десетиците. Тя се премества с една позиция наляво. Нека разгледаме друг пример, малко по-сложен. Например, с 723. Когато умножаваме 723 по 10, цифрата 7 се премества с една позиция наляво. Към хилядите, цифрата 2 се премества към стотиците, а цифрата 3 се премества към десетиците. И накрая просто дописваме една нула. В празния ред накрая. При умножение с 10 може да изкажем правилото, че се добавя една нула в края на цялото число. Друг начин да изразим правилото е, че всяка цифра се премества с една позиция наляво. Да решим още един такъв пример. Нека да решим с 27. Ако умножим 27 по 10, цифрата 2 ще се придвижи с една позиция наляво. И сега ще бъде в реда на стотиците, а цифрата 7 ще се придвижи с една позиция наляво, значи ще бъде в реда на десетиците. И накрая ще трябва да впишем 0 в празния ред. Тогава можем да направим извода, че 27 по 10 е равно на 270. Каквото и да си представяме, добавяме една 0 или преместваме цифрите с една позиция наляво. Умножението с 10 се осъществява по съвсем ясно правило, което можем да прилагаме при решаването на такива задачи.